Най-често пациентите, когато дойдат при ортодонт или родителите водят децата си, те ги водят за определени криви зъби. Причината да бъде един зъб във фронталния участък не на своето място е най-често липсата на място. А липсата на място се дължи на нещо, което е предизвикало дефицита на място, и това са най-често неправилните функции, между които на първо място е стоенето и спане с отворена уста. Аз съм ортодонт от повече от 30 години. Казвам се Лаура Андреева, професор по ортодонтия, и се занимавам с промените, растежа и развитието на зъбните дъги през цялата си кариера. Другия фактор, на който създава проблем в лицевата област, това е възпалението на венците. Тъй като се изсушава лигавицата, тя е лигавица, защото трябва винаги да бъде мокра. Тогава става едно подуване на венците, започват да кърват и особено момчетата не си мият зъбите, защото венците кърват. Колкото повече не си миеш зъбите, толкова повече образуваш плака и толкова повече ти се възпаляват венците. Затова е много характерно при децата, които са устнодишащи с една хипотония на горната устна, да имат ярко червени подути венци. Ако вредният навик стоене и спане с отворена уста не е отстранен до оформяне на постоянното съзъбие, това е максимум 12 годишна възраст, тогава той остава като вреден фактор за цял живот. Често пъти, ако зъбите са подредени в фронталния участък, не се обръща внимание, че има зъбночелюстна деформация, защото тя няма как да не е образувана. И изведнъж пациентите, които са станали на години над 18, 20, 25, които всъщност са най-старателните пациенти, особено когато са дошли сами при ортодонт, продължават да спят с отворена уста. Често пъти се получава хъркане и отстраняването на вредния фактор стоене и спане с отворена уста на тази възраст е изключително трудно. Съвсем случайно при мене преди може би година дойде един пациент, който показа едни лепенки. Ето пакета на лепенките, които аз видях при моя пациент, които се залепят на една подсушена кожа. Така че ги препоръчвам на всички, които имат неправилно дишане поради вредния навик стоене и спане с отворена уста. А ето лепенките, които се слагат на носа, за да отварят ноздрите, за тези наши пациенти, които не могат да понесат тези лепенки. Пакетчето е от 30 лепенки, което е за един месец. За един месец вреден навик не се отстранява. Той трябва да се отстрани минимум за 6 до 1 година. При някои хора и по-трудно става, защото навика е втора природа. Препоръчвам ги горещо, защото фирмата, която ги предоставя, са изключително коректни партньори.